Здравей, Юле! Здравей, Юля! Здравейте, Лара и Влади! Намирам се на изложение за къмпинг и туризъм. Палатката, която виждате, е с площ около 25 квадрата и в нея могат да спят 4 души, независимо дали на плаж или на море съответно са решили да го направят. Една хладилна чанта искам да ви покажа. Тя е доста така лека, изглежда страхотно и охлажда всичко, което решите да вземете с вас на къмпинг. Намирам се в един от столичните търговски центрове, където от началото на седмицата се провежда именно изложение за къмпинг и туризъм. Бързам сега да ви представя Иво Тодоров, който ще ни каже каква е целта на тази седмица. Интересна, така в търговски център виждаме каят, кану, палатки. Защо? Здравейте, доста интересни неща. Предизвикваме голям интерес сред посетителите. Идеята на това изложение е да покажем на хората един по-забавен начин за почивка. Интересен начин да прекараш лятната почивка под звездите. Понеже магазините са недостатъчни за излагане на цялата тази стока, затова решихме в рамките на една седмица да покажем няколко палатки, няколко барбекюта, няколко лодки, които са една чудесна, не скъпа идея за лятна почивка. А така и много хора, които на практика нямат намерението да влязат в магазин специално за подобни стоки, могат да ги видят и да преценят интересни ли са за тях. Точно така. През последните няколко години в България се забелязва значително увеличение на интереса към къмпинга, към този вид почивка. Само че нашите наблюдения са, че хората, които практикуват този вид почивка, са свикнали да пазаруват от чужбина. С това изложение ние искаме да покажем, че предлагаме качествени продукти на доста добри цени и в България. След като причината хората масово да пазаруват в чужбина до този момент, всъщност не е ли цените? Тоест има ли разлика? Ами не, просто не са запознати, че тук също могат да намерят тези продукти. За самите продукти сега ще говорим с Симеон Панов. Здравейте! Вие сте тук цяла седмица, помагате на хората да се ориентират. Искам да ви помоля да дойдете тук, за да покажем на зрителите и останалата част от изложението. Големите палатки са хит, защо? Ами, значи... Първо, те са интересни, защото могат да побират повече хора. Да. Тоест, те са направени с цел да направят почивката приятна за цялото семейство. Не просто за двойки, за сам човек или така нататък. В тези големи палатки могат да се съберат между 3, 4, 5, дори и 6 човека. Така че те са напълно удобни и екипирани за една приятна почивка за цялото семейство. Лодките също предизвикват голям интерес сред посетителите. Какво е най-интересното? Кану, каяк, който е надуваем? Освен това, лодки за риболов и просто лодки за разход, както така мога да се изразя. Най-интересното е, че те са надуваеми. Освен, че са надуваеми, те са много, много леки и всъщност те са много лесни за пренасене. Значи всички са свикнали да, като видят едно дълго пластмасово кану, да си представят около 3-4 метра дължина, което е трудно за натоварване на колата, трудно за складиране и така нататък. Те са напълно надуваеми, достатъчно здрави, много лесни за пренасене. Извинявам се, че ви прекъсвам. Искам да покажа, че и най-малките на изложението всъщност проявяват голям интерес към така нещата, които вие предлагате. Скъпо удоволствие ли е къмпинга? Бих казал смело, че не. В началото самата екипировка, за да се набави, за да се закупи, човек и семейство трябва да отдели една добра, сериозна сума, бих казал. Но тя ще се изплати спокойно с времето, с почивката и така нататък. Това е сумата, която ето сега аз идвам при вас и казвам, искам този уикенд да прекарам на къмпинг. Какво трябва да си взема? Веднага ще ви попитам за колко човека ви трябва оборудването. Но общо казано, за едно 4-членно семейство трябва ви една голяма палатка, която струва в рамките на 400 лева. След това постелка и спален чувал, които ще ви изгледат общо около, да речем, 600 лева. Това е базовото оборудване. Оттам нататък всеки е свободен да си закупи различни консумативи. Имате предвид спални чували и всички аксесуари необходими за престой? Да, примерно столове, масички, които са също време леки, удобни и здрави. Така че едно по-пълно оборудване би излязло може би около 700-800 лева,
което по мои скромни сметки е може би почивката за една седмица на 4-членното семейство. С тази опция, че след това тази екипировка може да се използва постоянно на море, на планина, всеки уикенд тук, там. Така че определено е много добра инвестиция в дългосрочен период. Тоест по-ефтин вариант е, отколкото е така една all-inclusive почивка. Кажете ми, прави ли ви впечатление повече за море или планина хората разглеждат стоките специално за къмпинг? Специално за къмпинг повече се търси за планината, тъй като честно казано къмпингуването на море изисква и разни други подходящи условия. Тъй като там е доста горещо, трябва непременно някъде на сянка да се разпънат палатката. Но хората са свикнали, мисля, че повече да къмпингуват на планина. Което не изключва, разбира се, и почивката на море. Много ви благодаря. Вие сте тук до неделя, когато всъщност приключва изложението и сте на линия, за да обясните на хората всички интересни неща, точно, които така могат да закупят от тук. Нали, директна продажба е възможна? Възможно е. Разбира се, консултирам и за всякакви въпроси, каквито имат, така че сме тук да помогнем на посетителите. Много ви благодаря, Лара и Влади. Оставам тук, за да разбера този уикенд мога ли да прекарам на палатка и какво ще ми бъде необходимо. Изложението за къмпинг и туризъм в този търговски център продължава до неделя.